тя се казва какво. Лошо ли? Пък и... Въпрос на решение. Нали така казваш? Какво беше? Няма страшно. Няма страшно. Няма страшно, така му каза, и потъна някъде в нощта. От тогава в безопасност сляп е той, а няма тя. Няма страшно, и това ще мине, всеки има си живот. Полудявам бавно, полудявам бавно, робска психика на скот. Няма страшно, всичко ще бъде наред. Наръчник за метафизически мухлювци.